така, ако на товара на първия адрес, защото 4 адреса трябва товара, ако успея да натоваря на първия адрес, ще се върна и е тук, ще карам събота и неделя. Е тук на този център комерциал, от другата страна има паркинг. 7-8 камиона се събират. Ако успея да натоваря, не имам идея, некъде там ще излезе на магистралата, на бензиностанция. Ще видя къде. Ще карам събота и неделя. Опа. А, бандът. Много весело. И умната. Още един пимк, бивш на Норвард. Днеска няколко снимам такива. Ай, чао!